Ами, за шифтера, че като, нали, че аз съм с малък мотор и нямам кубатура. Виж сега, принципно най-големия плюс, особено за каране, нали, в градски условия и така нататък, е, че примерно, особено за мотор, нали, както казах, с малка кубатура, ти като тръгваш от светофари и така нататък, скорости са много къси, постоянно превключваш втора, трета, четвърта и така нататък. Това те улеснява доста, защото нали, не трябва да, нито да връщаш гъста, нито да стискаш съединителя. Ако караш нали, по-спортно, също помага доста и просто е приятно. Просто е приятно да го използваш, защото трябва да го опиташ, за да мога да разбереш за какво точно става въпрос, но това е една от най... в смисъл в последни години и така нататък, това е може би най-така нашумялата модификация, която правят повечето хора, дето си купуват мотори. В смисъл е както много мотори вече от последните 4-5-6 години вече почнаха да интегрират шифтери нали, фабрично в моторите. Да, и блипари направо. И блипари, да. Нали, разликата е, че блипър може да се направи само на мотор, който има електронна газ. Примерно сега на твоя няма как да се направи, защото е с жила. И само шифтър, да, то си е, пак си е голяма газерия, защото за де-факто за тази цена, която плащаш, няма кой знае какво друго, дето може да направиш дето събика. Вече е важна настройката на шифтера, но конкретно сега това което ще го направим на твоето Кавазаки, то се управлява от заводската моторна електроника. Ще си избира времената на прекъсване спрямо това, на коя придавка се намира мотора, спрямо текущите обороти и спрямо текущия отвор на гъста. Съответно, примерно, ако си вземеш шифтър с някакво външно управление с паразитна електроника, деца вика и така нататък, примерно, то се наглася примерно на 70 милисекунди. И това означава, че моторът превключва на 70, независимо дали включваш от първа на втора или от пета на шеста или от... Аз, извинявай, точно това ще тяга да питам, защото като сменям скорост, като върна гъста, да. Съм забелязал, че първо, ако сме на 4000 оборота, е много такова грубо бутане. Да, това е защото, ако, особено ако е на, нали, освен че на 4000 оборота, особено ако е на някаква ниска придавка, примерно първа за втора или от втора за трета, самата скорост на кутия няма достатъчно инерция вътре и особено между първа и втора е... има най-много физическо разстояние вътре между придавките и затова изисква повече време за прекъсване. Примерно от първа на втора да премине кутията, примерно не бих го сложил на по-ниско от примерно 80 милисекунди. Mm-hmm. Особено в ниските обороти, даже може и по-високо да е. Да, може. Ако са по-високи оборотите, това време става по-късо. Обаче, примерно, ако превключваш от 5-та на 6-та, това време трябва да бъде много по-късо. Оле, това си има докатина. Еми, да, то чисто технически е доста, в смисъл, доколкото може да бъде добре, има и на предвид, че все пак слагаме шифтър на мотор, който фабрично не е проектиран да има такава система и така нататък. И въпреки това, нали, с помощта на софтуера, става възможно да постигнем някаква доста така добра работа на шифтъра, което е доста добре, защото примерно аз на моя мотор, стария, съм имал шифтър с външно управление. Принципно, лошо не мога да кажа, работил си е, но кофтото е, че примерно трябва да си го нагласа примерно само за спортно каране, само в каране на високите обороти. И да го ползвам само във високите обороти. Не мога да го ползвам в ниските, защото в ниските си блъска. Да. Или съответно, ако вдигна времето, във високите става едно прекалено лашково такова, а в ниските си работи окей. Докато като си го направиш през заводския компютър, не само, че няма да има нужда да прикарваш снопове с кабели и така нататък, ами чисто технически, като функционалност е доста по-добър вариант.
да живее електрониката, в смисъл, тук имам един човек, който много обича аналоговите мотори, съжалявам човек, бъдещето е сега електрониката. Ами, не, то де-факто това нещо може да се направи и с външен модул, но цената ще е доста по-различна. Трябва да се вързват разни сигнали и така нататък, просто хубавото е, че примерно сега при твой мотор всичко е plug and play. Включваш и караш. Не се занимаваш с глупости, не се занимаваш с настройки и така нататък. Слага се един път и караш и просто приключваш тази тема. Другото хубаво нещо е, че примерно сега както е при мен, за да може шифтъра да има максимално добра работа, максимално добро усещане, така да го кажа, той прекъсва и запалването, и инжекцията на мотора. Докато повечето aftermarket шифтери, които са с външно управление, те се закачат само на бобините и прекъсват, нали, съответно само запалването. И усещането е предимно инстант, нали, цък-цък-цък превключва, докато като прекъсваш инжекцията, става едно малко по-прогресивно. И най-лесният начин да го опиша е по-мазно. Значи, сам да пиша този на кусок. Бобината е това, което възпоменява гори. Бобината е това, което дава ток на това, което възпоменява гори. Ага, ясно. Значи бобината де-факто е над свещите. Това, което се свързва с свещите, се нарича, нали, бобина, да. Запалителна бобина. Шифтера, когато се работи, той по принцип прекъсва 4-те бобини. В своя случай 2 бобини. Ги прекъсва за определен период от време. В моя случай, освен че се прекъсват бобините, се прекъсват и 4-те или 8-те или 2 или там колкото има бензинови инжектори. Тоест той иначе пърска гориво, като не е... Да, просто става доста по-прогресивно, така да го кажа. Звучи много готино. Еми да, то ако тръгнем да си приказваме на такава тема, има да си говорим цял ден, деца вика. Да, добре. Има много неща, където са интересни, но главно, чисто технически, възможности, примерно сега на твоя мотор, са такива. Значи блипър чисто технически не може да се направи, защото, нали, както обясних, той няма електронна газ. Гордо от това е. Добре. Значи нямам търпение, виждам се март месец. Благодаря ти много. Ако има някакви други въпроси, всеки може да се свържи с мен. Аз съм... нямам абсолютно никакъв проблем да отговарям на каквито и да са въпроси. Поне смея да твърда, че съм технически вещ, доколкото може да бъде. Значи аз тук ще изляза технически ограмотен доста. Да. Пак благодаря. Виж сега, принципно информацията е безплатна. В смисъл, информацията трябва да бъде безплатна и информацията е сила. Аз имам един приятел в жизнето, който казва, че не е важно да си богат, важно да имаш информация. Абсолютно. Да. И така. Добре, благодаря много отново и март месец ново включване. Супер.